последните седмици станахме свидетели на една дискусия и спор за това дали трябва и дали е хубаво да се чества Хелоуин. И веднага се прави една съпоставка с празника на народните будители 1 ноември. Аз мисля, че точно тези два празника не си противоречат. Особено народните будители си противоречи повече с чалгата, която се чества точно в деня на народните будители, което е така доста кофти. Разни манета, те не отговарят на празника на народните будители. Да, аз съм консервативен, с годините не съм приемал Хелоуин, но мисля, че нямаме друг избор. Мисля, че Хелоуин в този контекст е доста по-български и доста не е предателски спрямо едни други дати, които ние българите честваме. Като изключим манетата и чалгата, ще прибавя и 9 септември. България тогава е окупирана от съветската армия и предстои един тъмен 45 годишен период, в който така е убита каймака на българското общество и все още страдам от това. Ние честваме такъв ден, ние честваме и 9 май, който за мен си е деня на победата. Някои го чества като деня на Европа, но за мен деня на Европа, деня на победата са комунистически опорки. 9 май не обединява Европа, а разделя Европа. И мисля, че просто това е нито ден на победата, не трябва да се чества този комунистически празник, още повече пък европейски му вариант. Защото това е деня на разделението, реално. Друго, да честваш такива празници, нали, има негативни мнения за Хелоуин, но да честваш 9 май, 9 септември, има и е все едно да честваш подписването на Ньойския договор, Версайската система от с приключването на Първата световна война 11 ноември 1918 година, което реално си е предателство. Ценно ние реално губим Втората световна война, ние губим и Първата световна война. Когато честваме загубата 9 септември или 9 май, която се е случила през 1944 година, е редно да честваме и Ньойския договор. Това е малко сарказъм, нали? Няма как да честваме празници, в които България губи войната и следват национални катастрофи.